които ме гледат, здравейте, по-скоро здравейте, Фростове Фрош. Това ще ми е новото, ще е новото ми нещо, като започна. Да, извинете, да, нека да започнем с видеото. Днес ще ви покажа как да сложите интро и аутро, което е супер направо, защото аз лично не успях да го направя и след може би 10-тия път се пробвах и цял ден се опитвах да обработя едни скапани работи. Да. Нека да започнем. Тук сега този клип няма да има интро и аутро, аз ще ги правя по-къс клиповете вече и да се знаете, просто много време се обработва и много мегабайти иска, което аз нямам. Първо се инсталирате Viva Video, също така и Power Director. Отивате първо в зависи как го искате. Ако искате готово интро, просто отидете в YouTube и напишете intro no text download. Да. Първо, след това, ако не или не искате вие да си направите, отивате в Viva Video. Ето, така. Извинете, тук докато да се направим. Да, малко зарежда повече на моята таблет. Отивате на Edit. Видео. Между другото, преди да започнете, първо си направете едно видео с пръста. Около 9-10 секунди. Сега ще направя. И нека малко по-тихо да... Вече няма да говоря. Да, нека да видим какво стана. Дом. Да, малко прескочих работи, но да, дом натискаме. Направете си го, ако искате директно видеото от Viva Video, както аз сега току-що го направих. Ето виждате, 5 секунди. След това си теглите Spark, който аз не мога да изтегля, защото просто не мога. След това си инсталирате музика. Или си я взимате. Аз ще инсталирам тази. По-скоро ще сложа тази. Ето виждате. След това отивате на Edit. Клип Edit. По-скоро не е клип, извинете, текст. Да. Правите си текст. Адвате си го. И на него може би ще пише, това е за интрото, и ще пише на него с големи букви Frostman. Ето така. Frostman. И така. Frostman, виждате, доста готино се получава. След това натискате на тикчето тук. Изчаквате цялото видео, защото Frostman ще се появява от цялото видео. Готово. Това ще е, може би, само как се прави интро, а другия клип ще е как се прави аутро, за да може по-подробно да го обясня. След като сте готови, ето виждате Frostman. След това чувате отново на текст. И си натискате Alt. И отново си правите текст, който ще е естествено малко по-малко този път. Горе-долу и така. Ще го завъртим. Така се върти, ако не знаете, вие ще се научите там. И може тук да напишеме така малко по-нагоре си правите нов клип всеки ден. Може на английски, може на български, както вие предпочитате. Ново видео всеки ден. Съм си го запаметил. Скоро ново видео. Така, кем давате. Така леко го големявате. Отцветявате го в точния цвят, който искате. Примерно аз ще го отцветя в синьо. След което си правите. Така ето виждате. Адвате още един път.
адвате текст. Извинете, правите го на нулата, след това пак адвате. Този път малко по-малък текст и ето тук ще го оставим, мисля. Така малко по-малък даже и пишете на него. Ново видео написахме и сега тук ще пише всеки ден. Всеки ден. За по-готино. Аз как го написах. Добре, мога да пиша още ден. Окей. Правим го така, малко го понамаляваме. Cancel, без да искам, извинете, и ето така. Виждате, да стане точно така и правите окей. Ето, просто едно видео всеки ден. Как съм го написал да му се не види. Да, без да искам, тук съм сгрешил, тук трябваше да пише всеки ден, тук ново видео и малко по-голямо и всеки ден. Да. Добре, ето сега, като го изтриете, не изтривате всичко, а само последното. Адвате и отново заради моята простотия. Пишеме така правим. И пишем всеки ден. Нали? Само това. Всеки ден. И малко го увеличаваме, да не е толкова малко. Оп. Така горе-долу. Точно. Перфекто. Правим го, може би ето така, да. Чакайте малко така, за всеки случай, за да не би да влиза в другото, да стане мацница, ето. Виждате, може би малко по-настрани. Но иначе да, това ще се получава. И да, виждате, доста готино се получава. Натискате след това ОК, натискате пак тук на тикчето и зарежда малко сега. След като зареди, вече вашият е готов. Вашето видео е готово, но трябва да отидете на Game и да си инсталирате. Според мен най-хубаво е последното Spark, но вие естествено си решавате за това. Та след това отивате след като сте направили всичко. Ето, нали виждате? Чакайте малко, че се объркам. Ей, тук нали виждате тия долу. В най-долу, в долния ви десен ъгъл, пише Draft. По-скоро, извинете, Spark. Него си го теглите, след което отивате всичко, като сте направили вече, отивате, натискате Draft. Ако искате да го шернете в YouTube, натискате Share. Ето, Draft Saved. Това трябва да ви изпиша. След това излиза автоматично. И ето. Виждате, като го натиснете вече, натискате и ето. Това ще е вашето ново интро. Надявам се клипа да ви е харесал, което така може да харесате и да ми последвате във Facebook. Също така и в Google+, и Skype, в който ще направя може би линк. И да. До следващото видео, с което ще обяснявам какво е аутро. И да. Съжалявам, че този път нямаше интро и аутро в края, но това е доста трудно. Между другото, да, после другото видео, нали, ще ви показвам за обработката вече на видеото. Да, надявам се клипа да ви е харесал, ако е така пак казвам, харесайте, коментирайте, виждане от мен и до скоро.